Здравейте, приятели! Аз съм Павел и ви правя едно бързо напомняне да се абонирате за канала. Днес ще разгледаме предложения за работа, които ме изпращат от уебсайта JobsBG. От години получавам такава информация на имейла и сега реших да обърна внимание и да разгледаме какво се случва в Стара Загора и околностите. Понеже мисля, че пращат и за близките градчета и села, не съм сигурен, ще видим. Ще разгледаме какъв тип работа и какво заплащане предлагат работодателите там. Даже нямам представа кога съм си направил такава опция или абонамент да ми изпращат предложения за работа на имейла. Но ще видим. Не плащам нищо за това нещо. Не е спонсорирана реклама и така. Да започваме. Отиваме в имейла. Това са ми изпратили последно. Това е от петък. Дата не знам. Отваряме тук. Да видим първо какви са моите абонаменти. Какво съм търсил преди като работа. Веднъж седмично изпращат обяви, нови обяви за работа за Стара Загора, шофьори, куриери, маркетинг, реклама, пиар, менеджмент, административни, офис и бизнес дейности, търговия и продажби, логистика и експедиция. Това са нещата, които явно са ме интересували тогава, когато съм си направил самата регистрация, но отиваме в имейла, да видим какво виждате вие. И първото, което имам, е търговски представител Стара Загора и Чирпан. Това е за Кока-кола. Да видим какво предлагат. Така. Социални придобивки, бонус стимули, служебен автомобил, възможност за развитие, допълнително здравно осигуряване, ваучери за храна, работодател с равни възможности. Не знам какво означава това. Може би, че дават. Нямам представа. Това са марките, които предлагат. Разгледах ги преди малко. Не знаех, че Monster са също тяхна марка. Да видим какво предлагат. Така изискват диплома за средно образование или в момента получава по-висока степен, т.е. студенти за предпочитане да има опит в подобна сфера или конкретни примери за постижения. Добре. Притежава валидна шофьорска книжка. Да. Работиш в тясно сътрудничество с колегите си и вярвате, че ние е вместо аз. Това е хубаво, за отборната игра е важно, тъй като това е голяма компания и сам човек не може да я развива. Но няма обявени нито някаква, поне стартова заплата, нищо не виждам. Продължаваме нататък. Работник, склад, сортировач, нощна смяна, има обявена заплата, това е за спиди. Заплата от 1800 до 2100 нето, което е важно. Изискване основно или средно образование, няма изискване за предишен опит или специални умения, отговорно отношение към поставените задачи, това е хубаво за всяка една работа. Това, което предлагат е 2320 бруто, т.е. 1800 чисто, или до 2700 лева бруто, 2100 лева чисто. Пълни осигуровки на посочените суми. Супер. Динамична и разнообразна среда. Да, там с пакетите ще е голяма работа. Ще е забавно. Динамична среда, така възможност за развитие, стабилна и бързо развиваща се компания, храна и тонизираща напитка за нощната смяна. Супер. Май много често използвам думата супер, което не е окей. Работно облекло, ваучери за храна. Това е много добре. Не споменават колко са ваучерите за храна. Голяма фирма с 1960 служители. Заплатата не е лоша. Мерчендайзър Стара Загора. Това е пак за Кока-кола. Най-вероятно пак няма обявена цена, заплата. Гъвкаво работно време, покриване на разходи за гориво, карта за транспорт, ваучери за храна, но нищо подробно няма. Спиди махаме. Консултант в магазин за баня от 1200 до 1850 нето, отпуск 22 работни дни.
22 дни годишен платен отпуск, паричен бонус при раждане на дете, паричен бонус по случай рожден ден, специални цени за служителите ни в нашите магазини, обучение в страната и чужбина, напитки и кафе. Какво искат от вас? Средно образование, добра компютърна грамотност, може би ще гледате, ще търсите продукти на компютъра, позитивно мислене и умение за работа в екип, опит в продажбите и обслужването на клиенти, инициативност и стремеж за постигане на добри резултати, какво предлагат те, стабилна компания и приятна работна среда, въвеждащо обучение, работа на пълен работен ден, 5-дневна работна седмица, заплащането 1200 лева изобщо няма да го коментирам, тук вече се доближаваме до нещо по-нормално, това е доста ниско. 22 дена годишен платен отпуск, което е добре, май вече по-рядко се срещат фирми, които да предлагат 20 дни. Това си е също една мотивация за хората. 2 дена в повече си е добре. Така, паричен бонус при раждане на дете, това го казахме, преференциални цени, паричен бонус за... Не ги пише тези бонуси какви са. Ако се роди дете или за рождения ти ден, дават нещо, но какво е, не знаем. Може би някой ден може и да разберем. Така, мерчендайзър, така това го видяхме. Продавач-консултант на пълно работно време, непълно работно време. Така, не знам каква е тази фирма. Дистанционно интервю, интересно. Заплата от 1550 до 2050 лева бруто, което е малко. Бонус при постъпване на работа в компанията от 50 до 100 лева. И отпуск от 20 до 21 работни дни. То повечето информация видяхме тук, да видим нещо друго има ли. Подходящо и за студенти, но това е много малко. Особено това пак ще дойде някъде към 1200 лева. Ние предлагаме така бонусна схема имат. Ваучери за храна на стойност 200 лева, добре. 6, 7 или 8 часа в работен ден, 3, 4 или 5 дневна работна седмица, двойно заплащане на национални празници, 20 дни годишен отпуск, 1 ден платен отпуск за рождения ден. Ясно. Затворено е на 1 януари или Великден. Браво. Добре, продължаваме напред. Продавач-консултант, магазин Стара Загора, Джумбо, 1900 лева бруто. Обявата е изтекла. Те много бързо се махнали, сигурно са се намерили хора. Така, служител магазин Метро. Пълно работно време, подходящо за студенти. Вашия профил, искат средно образование, умения за работа с клиенти, добри комуникационни умения. Предлагат възможност за кариерно развитие, професионално обучение, отлични условия на труд, допълнително здравно осигуряване, 10% отстъпка при пазаруване в Метро. Друго няма. Ще ви кажат на интервюто. Но да, няма никаква заплата, няма нищо. Добре, ако сте работодател и пускате някакви обяви, давайте ориентировъчни заплати, което според мен е много важно да привлече някой човек да кандидатства за вашата обява. Например, за мен това е важно. Какво искам да работя и каква заплата дава фирмата. Оператор, обработка и въвеждане данни на компютър със средно ниво френски. Теси. Добре, за френски искате френски език, а пак давате 1600 до 2000 лева бруто. Отпуската е добре, 25 работни дни. Да видим какво е това Теси. Това да не е Теси, където правят електроуредите. Алианс България, така, Теси груп, не знам какво е това. Стандартно работно време, трудов договор 1600 лева бруто плюс допълнително месечна бонусна схема е изчислима след 6-тия месец в размер на до 400 лева бруто. Допълнително ваучери за храна 185 лева плюс частна здравна застраховка. Пакет Престиж. 25 дни отпуск. Възможност за дистанционна работа, но след приблизително 6-тия месец, след пълно навлизане в работния процес. Офис локация,
в Стара Загора, парк Алана, дом на строителя. Окей. Френски език около средно ниво. Добре, четене и писане. Това е. Областен координатор. Проглед. Не знам какво е това. Мобилният очен експерт. Проглед ли? Проглед, не знам. Набиране на желаящи да посетят нашия мобилен център. Това са задачи на регионалния координатор. Организиране посещение на мобилна структура. Разпространение на рекламни материали по населени места. Добре. Динамична среда, гъвкаво работно време, предоставяне на достъпна и качествена услуга с силен социален ефект. Добре. Няма цифри. Няма отпуски, няма заплати, няма нищо. Не можем да преценим какво предлага компанията. Интеркарс, това е за авточасти. Поне ги знам. Който кара стара кола, знае. 18 страни в Европа. Добре, повече от 500 колона. Представят се хората. Изисквания. Добре, каква е длъжността? Търговски представители. Добре. Развиване на продажбите в региона. Провеждане регулярни срещи с клиенти. Консултира клиенти. Участва пряко в целия процес, изготвя поръчки, проследят добре изисквания. Опит като търговски представител е ключово предимство. Опит в сферата на авточастие предимство. Наличието на технически познания и предимство. Комуникация и умения. Активен шофьор. Добре. Някакви пари няма. Пак по време на кандидатстване се разбират нещата. Добре. TDI кредитни консултанти, стоково кредитиране. Това мисля, че е за магазините, където продават техника. Доста такива хора има, които ви предлагат стоки на изплащане. Фиксирана заплата и ежемесечни бонуси за постигане на резултати. Гарантиран бонус за първите 6 месеца. Печели докато се обучаваш. Допълнително здравно и дентално осигуряване. Карта мултиспорт. Преференциални условия. Безброй възможности да развиеш кариерата си. Работа на смени. Страхотен екип. И това е. Нищо конкретно. Миомакс. Продавач, консултант, проект на кухни. Точно това не трябва в момента. Ама ние вече си имаме проект, търсим си кой да ни изработи кухнята. Консултиране на клиенти, изготвяне на индивидуални оферти и 3D проекти за кухненско обзавеждане. Така, какво предлагат? Допълнителна здравна застраховка. Ваучери за храна всеки месец в размер на 200 лева. Добре. На пълно законни трудови отношения с разпознаваем и отговорен работодател. Това за пръв път го виждам като текст, като обяснение в някоя обява. Планирано и гарантирано ползване на 20-дневен платен годишен отпуск в рамките на годината, за която се отнася. Изплащане на месечно възнаграждение по банков път в точния ден и час. Добре, това трябва ли да го има изобщо? Не е ли ясно това нещо? Разнообразни и утвърдени методики за бонуси и заработки. Фирмен менеджер с ясна визия и конкретни цели за развитие. Ясни правила и справедливо оценяване, реални възможности за развитие, международна компания, ползи, отстъпки при покупки, отстъпки за храна в ресторанти на Айко, преференциални условия за ползване на банкови услуги, мултиспорт карта, участие в фирмени състезания, награди, томболи, екскурзии. Добре, нищо конкретно. Грахер ли? Какво е това? Не знам. Грахер, кредити, Кауционс, Маклер, ГМБХ. Немска компания ли е това? Немски, дистанционно интервю, пълно работно време, постоянна работа. Да. Само, че пак няма нищо конкретно тук. Така, искат документ за ниво C1 на да говорите немски език. Добре.
Специалист обслужване на клиенти в Стара Загора, Unicredit Bullbank. Така, коледен бонус, бонус за постигнати резултати, ваучери за храна, кредити при преференциални условия, програма Препоръчай приятел. Това е което, ако препоръчате приятел, някои фирми изискването е да сте в фирмата и така може да препоръчате. Дават ви някакви пари. Така, мултиспорт карта, допълнително здравно осигуряване, гъвкаво работно време, 25 дни годишен отпуск, платен почивен ден за и подарък за рождения ден, платен почивен ден за доброволчество, това е интересно. Почивни станции. Може би имат преференциални цени, изключени договори с места, където може да почиват техните работници. Но друга информация няма. Какво предлагат, колко пари дават, инкогнито е всичко. Декатлон, продавач-консултант, велосипеди, 20-30-40 часова работна седмица, 1700 лева бруто. Тоест, какво беше към 1300 ли? Не знам. Калкулатора сега няма да го вадим и да смятаме, но малко е според мен. Месечно брутно възнаграждение от 1700 лева след изпитателния период с възможност за индивидуално разглеждане спрямо техническите умения. Гъвкаво работно време, 200 лева ваучери за храна всеки месец. Добре, значи стават към 1500-600 лева, може би грубо, чисто. Месечен бонус до 10% от заплатата, брутната, т.е. 1700, 170 лева. Добре. Малко под 2000 лева може да се докарват, значи. С включените купони и бонуса. Трябва да разбирате от велосипеди, сервизиране, сглобяване, работа в ателие, сервис, обслужване на клиенти, работа на касова зона. Добре. Декатлон, тук също нещо друго. Продавач консултант, Декатлон, това е за велосипеди, това е като цяло нещо. Така, кредитен експерт, банкиране на малък бизнес в Пощенска банка, Стара Загора. Пропускам, когато няма някакво заплащане. В случая няма нито заплащане, нито отпуска. Додо Пица, презентатор, промоутър. 18 години изискване, добро владение на български език, отлични комуникационни умения и това е. Том Тейлър, продавач-консултант. Тук май също няма някакви обявения. Заплати. Така, какво предлагаме? Работа на пълно работно време и непълно, възможност да учиш, така да бъдеш част от интернационална компания, 20 дни годишен отпуск, трудов договор според българското законодателство, базова заплата, значи минимална заплата и ежемесечна бонусна система от 100 до 400 лева, брутен бонус, ваучери за храна. Тоест, как го разбирам аз, базова заплата. Получаваш чисто 1077, мисля, че беше 820 лева или нещо такова. 820 лева, като сложим максимума от 400 лева, става 1200 лева и 200 лева купони стават 1600 лева. Като това е максимума, който може да вземете, 1600 лева. Почват от 100, ако вземете, до 400. Славичко. Том Тейлър, Аякс, административен менеджер. Да видим един менеджер колко взима в Стара Загора в Аякс. Това е фирмата за... мисля, че имат ферма или не знам. Месарски магазини има. Така, много отговорности има. Планира, организира, координира, планиране, обучение на персонала, така, организации.
Дългосрочно сътрудничество, корпоративна среда, работно място, съвременен административен център, кариерно развитие, професионални обучения, така, но това е цялата информация. Никаква друга. LPP, не знам какво е. В Sensei магазин за дрехи е това нещо. Но няма нищо друго като информация. Мен най-много ме интересуват отпуската и какви пари дават. Ето тук, примерно, виждам сега Viva.com предлагат търговец Viva.com магазин Стара Загора. Пълно работно време, заплата от 1600 до 3100 бруто. Конкурентно месечно възнаграждение в диапазон от 1600 до 3100 лева, като най-вероятно имат и доста други бонуси, които няма да са малко. Преди години съм работил в такива оператори, бях в MTEL и в Global ли беше тогава? Да. Кариерно развитие, свободно време и развлечения, 23 дни платен годишен отпуск, 1 ден допълнителен платен отпуск за рожден ден, търговски отстъпки в над 100 наши партньорства. И това е. Не пише горе-долу какви са бонусите. Нарастваща базова заплата. Тоест почвате от 1600, може да стигнете до 3100, но тук не знам дали са включени бонусите. Фиксиран бонус за стартовите месеци, т.е. докато свиквате имате пак някакъв бонус. После може да варира малко или повече. Това е добра мотивация, за да започнеш да влезеш в нещата, да се обучиш добре и да почнеш да си правиш таргетите, както се казва там. Неограничени бонуси за продажби. Програми за лоялни служители, с включени бонуси и обучения, месечни ваучери за храна, ваучери за закупуване на мобилно устройство. Там им дават примерно не знам дали е всяка година или на всеки 2 години или беше, да си избираш телефон, като ти правят отстъпка от, да речем, 200 лева, другото си го доплащаш. SIM карта с включени безплатни мобилни разговори, SIM карта с включени безплатни мобилни данни и разговори, преференциални цени за Viva.com, добре, свободно. Добре. Някой, ако работи в Viva.com, може да сподели каква е заплатата, която получават, естествено тя варира много според постигнатите резултати. Медина Мед, служител шофьор, май няма да гледам вече тия, които са без заплата. Отиваме на Детелина Комерс от 1450 до 1550 нето. 20 дни отпуск. Работа на каса, обслужване на клиенти, приемане и зареждане на стока, поддържане хигиената в обекта. Добре. Магазин за хранителни стоки Детелина. Ръководител сигурност и охрана. Се надявам да има някаква информация в тези обяви, но няма много. Специалист предпечат Дъга Плюс, който работи. Аз всъщност имам опит в печатница. То не е в печатница, ами работа с големи такива машини, принтери. Илюстратор. Искат задължителни опити и умения, свързани с работа по графични програми. Няма никаква друга информация от тази, която аз търся. Куриер в офис. Куриер в офис. Как може куриер в офис? Свободна позиция за куриер служба офис в град Стара Загора. Най-вероятно само в офиса работи. Няма да е куриер, ами един вид стои на касата там, ходите, взимате си пратки, оставяте пратки и така. Да, приема и предава пратки на наши клиенти в офиса. Работи със съвременна техника, грижи така. Няма. Багерист. Не, тук има друго с
пари обявени. Служител в складово-логистичен център. Профи Селект. От 1400 до 2400 лева бруто. Пълно работно време. Така. Брутна заплата 1400 до 2400, която се определя от броя и теглото на изработените заявки с мобилния баркод скенер. Добре. Дават работно облекло, осигурен транспорт, мотивиращо възнаграждение и бонусна схема. Добре. Багерист 3500 нето. Това е добре вече. А между другото аз имам и за багер документи. Мога да карам багер, мотокар, какво още не знам. Сигурна, стабилна и без аналог строителна компания. Ние сме сред най-добрите работодатели в региона. Така, да работите с багер, голям и малък в регион Стара Загора, следите за правилната работа на багера, следите качественото извършване на изкупните дейности. Дългосрочно. Задължително опит 3 години и валидни документи за управление на багер. Аз имам документи, ама опит нямам. Отлично възнаграждение 3000-3500 лева. Чисто трудов договор, 8 часа работен ден, редовно заплащане, осигуровки, бонус, кариерно развитие. Значи 3000-3500, отделно бонус, което е добре. Това е за мен една добра една обява, написана по добър начин, за да се разбира какво можеш да очакваш от работодателя, след като си свършил работа. Ясно е, че имат много изисквания. Естествено, бизнеса трябва да върви, да си вършиш работата, но трябва да е ясно и те какво дават. Още според мен по време на разглеждане на обявата. Няма какво да се крие. Счетоводител. 1800 лева нето. Загора Био. Така, т.е. чисто 1800 лева, най-вероятно има някакви бонуси. Така, счетоводен софтуер, минимум 3 години опит като оперативен счетоводител, не е необходима езикова квалификация, подготвя и подава декларации по ДДС, докладва на главния счетоводител и изготвя необходимите документи, свързани с разкрити грешки в пределите на неговата компетентност. Да. Добре. Може би, да знам. Тук това доста ми се вижда. Ако имам вариант дали ще съм багерист или дали ще съм счетоводител, бих избрал багерист. Заплатата е двойна. Особено пък тук има и допълнителни бонуси за багерите. Шофьор на непълен работен ден, няма пари. Сандвич специалист в Марио Фреш. 1200-1500. Къде е това Марио Фреш? Не сме го опитвали. Да, това е чисто 1200 до 1500. Любезно обслужване на клиенти, спазване на фирмени рецепти и пазенето им в тайна, добра хигиена, подготовка на продуктите, тип студена кухня, защото знаете, ние не харесваме пържено и мазно. Нашите очаквания да сте отговорни и любезни, така... за малко да забравим какво предлагаме ние. Няма да забравяте, че това е важно. Работа на смени в екип от свежи и модерни хора, безплатни напитки и храна по време на вашата смяна, платено обучение, възнаграждение и договор с коректна фирма, спортна карта, доказване и кариерно развитие. Добре. Експерт, кредитиране и застраховане. Май ще приключваме скоро. Те свършват вече. Така. Cashpoint България, заплата от 1400 до 2600 бруто. Тук може би около 2000-1900. Не съм сигурен, пак казвам, без калкулатор, не знам. Ние предлагаме атрактивен пакет от фиксирано възнаграждение и допълнителни бонуси.
мотивираща и ефективна бонусна схема при постигане на екипни резултати. Програма Доведи приятел с бонус до 500 лева. Добре. Допълнителен платен отпуск за рожден ден. Това ми харесва също, че доста фирми има, които предлагат допълнителни неща, като екстра почивни дни, бонус Доведи приятел за рожден ден и за раждане на дете. Доста добре. Така, експертни въвеждащи и надграждащи обучения, регулярно повишаване, програми за лоялни служители и ясно дефинирани кариерни пътеки. Много ми е интересно какви са програмите за лоялни служители. Може би някакви допълнителни финансови стимули. Добре. Рецепционист в хотел и спа Армира. Това мисля, че беше на Старозагорските бани. От 1200 до 1500 нето. Като най-вероятно е работа на смени. Така, владение и на английски език, отлично владение на MS Office и интернет, отлични комуникативни умения, добре, предлагат целогодишна заетост, коректно отношение, отлично заплащане, осигурен транспорт и храна. Също така предлагат и не е много висока заплата, от 1200 до 1500 лева, не пише нищо за бонуси, за работа на смени най-вероятно, английски език, да. Друго. Графичен дизайнер. Има още 2 обяви и приключване. Те са 50. До тук сме видяли 50 от 118. Графичен дизайнер 2000-2300 нето, което е добре. И монтажист реклама 500 до 1000 лева нето. Това сигурно е частично работно време, как се казва. Не пълно работно време. Бруто. Да. Изисквания към кандидатите, креативно и иновативно мислене, организираност, добре, подходящо образование, степен бакалавър, магистър или специализирани курсове. Не пише на какво. Владение на CorelDRAW, Adobe Photoshop е задължително. Владение на английски език, ниво B1, B2, активен шофьор, постоянен трудов договор, динамично работно време, добре. Монтажист. За съжаление ще свършим с една от най-ниско платените работи. Тя е по задание, фриленс, т.е. не е на трудов договор, това по което разбирам. Ако си отборен играч, коректен в работата и имаш опит в монтиране, демонтиране на реклами, рекламни табели, монтиране на PVC фолио върху транспортни средства, витрини и други, очакват средно образование, готовност за работа на височини от 2 до 3 метра, отговорност за спазване на приетите правила за работа, шофьорска книжка и поне 2 години опит, мотивиращо възнаграждение, отлични условия на труд, гъвкаво работно време. Така, ако тази възможност представлява интерес за теб, изпрати автобиография. Добре хора, това беше. Само е така от любопитство ще видя какво има нататъка, но това са работите. Имаше няколко работи, които са малко над 2000 лева. Една, която беше добра за багерист. 3500 мисля, че беше чисто, с бонуси. Общо взето, сол е работата. Но това е положението. Това плащат в Стара Загора. Да си имате някаква представа. Аз също нямах представа, разглеждам сега. Имам един апел към всички работодатели, всички хора, които пускат обяви в Jobs или в други сайтове. Моля ви, пишете допълнителни обяснения, като ето това, примерно, международен шофьор, 3100, 3400. Важно е да се знае, да знаят хората, като кандидатстват за една работа, да знаят какво биха очаквали, а не да звънят на телефон. Това е загуба на време и за вас, и за хората. Просто са важни детайли, които криете по някаква причина, не виждам защо, но аз, ако търся работа, за мен ще е важно да си преценя дали тази фирма предлага това, което на мен ми трябва. Благодаря ви, че бяхте с мен отново. Ще се видим в следващото видео. Чао!